ефективна процедура за отслабване, много ефикасна. Има резултат дори след първата процедура. Измерваме обиколката на клиентката и преди началото на процедурата и след това. И някъде резултатът е от 4 до 6 см. Видим резултат. Самата процедура представлява лазерна липолиза. Не е болезнена, някъде около половин час продължава. Има много добър ефект, както казах. В момента правим на горната зона на корема. Да, обиколката искаме да намалим на горната част на корема. Самия принцип е, унищожават се масните клетки в масните депа. Обикновено там има повече, нали, С една процедура може да се свалят колкото сантиметра.